За разлика от миналия жребий, този път ни напипахме точната топка. От това по-трудно мисля, че не може да бъде. Паднали са най-добрият отбор в България и отбор, който в Европа показа, че наистина при нас сериозна организация и професионално мислене може да постигне успехи не само в България и в Европа. Въпреки всичко, знаете, футболът е един спорт, в който всеки един се надява. Надяваме се Лудогорец да има лош ден, но и добър, за да можем да... Ситуацията в клуба на Локомотив. Чувате всякакви информации, че плащанията се спрели. Има някакво напрежение в клуба? Напрежение има голямо, но най-лошото, че има неизвестност каква ще е съдбата на нашия клуб, тъй като нямаме контакт с господин Динев. Двамата директори, които ту са в Пловдив, ту някъде другаде в градовете, нямат никаква информация и те. И ние сме един самолет на автопилот, който ако да намерим летеца или пилота, няма да може да приземим. Следва катастрофа.